Yo, what's up, guys? Днес ще играем новата игра на Jujutsu Kaisen за телефон, която аз вече... Сега ще ви покажа кои имам вече. От вчера я пуснаха. Вчера беше четвъртък, нали? Да, вчера я пуснаха. Вчера сутринта я пуснаха. И аз вече имам... Сега ще ви покажа кой човек имам. Най-големия, любимия ми характер от Jujutsu Kaisen играта, нали? И от самото аниме, което който знае кой ми е любимен герой. То никой не знае, защото не съм го споменал. А това е Сатору Годжо. Това е... И аз го имам този човек. Той ми е на 40 лева, аз съм го макснал. За сега. Грейд 2 ми е сега. Не, защото трябва да го апгрейдна, ама... Ще го апгрейдвам. Тук имам Джампей, Нобара, та не знам името сериозно, Саки, Маки, Мила мисля, че е тази, да. Йоджи, Мегуми, това не мога да знам името. Юки, добре. И това са всичките герои. Като цяло сега ще играем. Че си минаваме това. Сторито. Което аз вече съм на втори чаптър. Четвърти сезон. Четвърти епизод. То така пише, нали? И аз съм на него. Минах първия чаптър, нали, целия. Сега сме на втори чаптър. Пак ще биеме с тия. С този. Въпреки, че се бихме вече. Давайте скипваме го да не бавим време, нали? Не е само много дълго видеото. Тук цъкаме са. Това е такова книга, да. Аз не се... Тук трябва да се биеме вече. Тук ще се биеме. Ето както виждате. Не знам. Ето стана 20 лева вече. Направихме на 20 лева. И почваме. Почваме играта. Скипваме това, нали? Аз съм гледала цялото аниме. Така че... Не цялото, но някои епизоди не съм видял. Тук... Чакай, тук не мога да разбера защо ме удари Годжо. Това не мога да разбера. Сега ще му се случи случка след малко.
Исках да ви покажам какво прави Голджо, като се стори Unlimited Skill. Да, и тук Мегуми си пуска кръста енерджито и нали му казва там нещо, не спомням какво му казваше. И после Юджи, нали Сукуна свичва с Юджи, нали? И ето, сега ще видите. Тук не се бият там преди това. Да, тук се бият. И тук, нали, се бият се. И, нали, Сукуна бие Мегуми. И после Мегуми си пуска кръста. Ето сега ще видите. Тук го бие много тежко. Той, нали, Мегуми се опитва да направи нещо, обаче не може. След това Мегуми си пуска кръста енерджито и казва нещо на Сукуна и Сукуна свичва с Юджи. И после Юджи казва нещо на Мегуми и да кажем така, Юджи умира. Обаче после едно момиче, не му знам името, се го връща към живот и да. Naruhodo. お前の式神、影を媒体にしているのか。Хора, майка ми влезе в стаята между другото и просто спрях микрофона за мен. Такова. Просто ще го скипна. Не ми се слуша. Като съм го гледал за какво е. А вече сме на трети чаптър, така е. Найс. Добре, отиваме тук. Идваме най-долу. И ще имаме на такова, да видим какво ще ни даде. Мога да го скипна да видите, просто не го скипвам да видите какво се случва с вас самата анимация, като си купите такова. Препоръчвам я, тази игра е много добра. Ако сте гледали анимето, е много. О! Даде ми Уномаки! Уномаки is the curse of speech. The user, абе да. Това е great, просто great. Много добре. Добре, това ще го мина. Слагаме Уномаки. Има ли някоя на Уномаки, между другото? Не. Затова слагаме това. Уномаки. Да, възглас. И пръскаме. Ако не сте гледали миналото видео, ходете да го изгледате. Това е на Brawl Stars, как дигаме купи с Search. Преди новия апдейт, мисля, че беше. Много добро. 20 минути мисля, че
いいだ。相手してやっちゃっていいの？これで様子見たらどっからでも来いよ。今がチャンスだ。やるか。行くわよ。手加減はしてあげるよ。行くぞ極拳。ぶっ飛ばす。ほらこれで様子見たらあらよっと。よし行くぞ。行くわよ。それじゃおしまいにしようか。へっ行けガマン。そう焦る。さすが先生。今がチャンスだ。行くぞ。行くわよ。それじゃおしまいにしようか。Сега ще видите. Какво прави Горджио? Това е брутално. Какво ми дава на всяка битка? Това съм го гледал, това от първи сезон. Някъде 14 епизод, мисля, че беше. Може и 7 да е бил, не знам, не си спомням. Добре, това пак го скипваме, защото няма да го гледам. Стига с тия книги, бе. Малко не съм спал и спим. Но нищо. Правим контент за вас, хора. И че до сега съм си легнал. О, тук как се биеме с Джого ли, бе? Сега трябва да се биеме с Джого. Въпреки че в анимето Горджио го изсипва, защото Джого не мога да го докосне. И го изсипва от бой просто. И му откъсва главата, после Ханами го спасява. И Гето там Кенджако ли е? Кенджако. И така. И да. Добре, никой не го интересува. Дай ги мразя тия дългите, които знам какво става в това цялото нещо. Дай го Джого.
Това никога не съм го използвал, между другото. いくら寿司か行くぞ勘弁それじゃおしまいにしようか防げはいどけ収束発散術式判定 Тук направо умря. Няма възможност да оцеля по принцип. ありえん Да, с това бие 250 хиляди. まあ最強だからね Еми хора, мисля това да е края на клипът, защото мисля, че ще стане много дълго и да. Това мисля, че е края на клипът. След това, като мина, нали? Сега ще ви покажам. Това ще е края на клипа. Оставете по един лайк, коментирайте се. Оставете по един лайк, абонирайте се за канала. И това видео сигурно ще бъде качено в понеделник. Да знаете. И да. Чао и до следващия път.